Готови ли сте да блестите този празничен сезон? Сега ще ви покажа ето тези блестящи червила на Chic Glam. Погледнете само колко е блестяща капачката на това червило. И сега да видим отвътре как изглежда. Този цвят се казва Sepia Kiss. Ето и самия продукт. Нека нанесем сега. Продуктът е доста хидратиращ и изглежда точно като гланциращо червило. Няма толкова от тези брокатени частички, а има повече блясък, тъй като е на гланцова основа, но изглежда наистина много красиво. Това е цвят Pink Flamingo и сега ще нанеса и от него да видим. Много добре са балансирали гланцовата част и тези брокатените частици. Наистина е много по-брокатен от другия и това много ми харесва. Много красив цвят. А на вас кой от двата цвята ви хареса най-много? Ще се радвам да ми споделите в коментарите.